Децата обичат коли. Това е факт. А какво по-интересно от една луда надпревара? Гонка, сблъсък, веселба. Ако искате да се включите в купона, отивате на блъскащи колички. Но когато се приберете вкъщи, обикновените колички ви се струват скучни. Вече може да имате блъскащи колички у дома. Starleaf бъмбъгита са невероятни. Те имат дистанционно управление и обичат да се блъскат. Издебвате съперника и давате газ. Ако го оцелите отстрани, шофьорът му изхвърча и вие печелите. Все едно бързи и яростни играят на криеница. Не е ли време децата ви да излязат от виртуалния свят и да си поканят приятелчета за малко штура, истинска игра? Е, това може да се случи с помощта на Starleaf бъмбъгита. Много е лесно. Сега получавате блъскащи се колички, две дистанционни и двама катапултиращи шофьори. Включвате, слагате шофьорите по местата и играта започва. Гонки, удари и почивка се редуват с усмивка. Бъмбъгитата са безопасни за мебелите и стените. Може да си играете в цялата къща. Вижте как става това. Всяко Starleaf бъги е снабдено с подсилена предна броня за луда надпревара и със страхотен страничен сензор за удари. Когато ударите страничния сензор, шофьорът на бъгито изхвърча и играчът губи. Вие печелите! Вижте го на забавен кадър! Еха! После събирате всичко и започва втори рунд. Днес ще обиколим света и ще видим как деца и родители вършат пълни щуротии със своите бъгита. Като например този супер сблъсък. Страхотно! Както виждате, Starleaf Bump бъгита са уникален начин да прекарате цял ден в състезания, каскади и победи. Включвате, слагате шофьорите по местата и играта започва. Гонки, удари и почивка се редуват с усмивка. Дистанционните са пригодени за малки ръчички, които да управляват бъгитата с лекота. Оцелите ли страничния сензор? Бум! Шофьорът катапултира. Страхотно! Starleaf Bump бъгита не нараняват пода, стените и столовете. Всяко бъги си има предна броня, с която да удрите страничните сензори на другия отбор. Ако успеете, шофьорът им изхвърча от колата. А ако шофьорът им изхвърчи, значи са загубили. С вашето семейство и приятели, нон-стоп забава и луди надпревари. Вашата писта може да обиколи цялата къща, да се завърти около масата, под столовете или през целия хол, като скоростна отсечка. Поканете си, приятели! Колкото повече бъгите има, толкова е по-весело! Направете си писта с препятствия и невъзможни завои, но винаги бъдете на щрек, защото някой може да ви засече! Позванете сега на телефон 02-437-3893 и поръчайте своите Starleaf Bump бъгита само за 89 лева. Комплектът включва две бъгита, двама катапултиращи шофьори и две дистанционни. Подарете си часове луди надпревари и гонки само за 89 лева. Купете няколко комплекта и целият квартал ще се включи в купона. Организирайте страхотни състезания у дома и зарадвайте мълчуганите с Starleaf Bump бъгита. Количествата ни са ограничени. Позванете сега на 02-437-3893 или направете бърза поръчка на tvbutik.bg. Изпрати опонента си във въздуха и го направи на пух и прах. Вече може да имате блъскащи колички у дома. Starleaf Bump бъгита са невероятни. Те имат дистанционно управление и обичат да се блъскат. Издебвате съперника и давате газ. Ако го оцелите отстрани, шофьорът му изхвърча и вие печелите. Все едно бързи и яростни играят на криеница. Не е ли време децата ви да излязат от виртуалния свят и да си поканят приятелчета за малко штура, истинска игра? Е, това може да се случи с помощта на Starleaf Bump бъгита. Много е лесно. Сега получавате блъскащи се колички, две дистанционни и двама катапултиращи шофьори. Включвате, слагате шофьорите по местата и играта започва. Гонки, удари и почивка се редуват с усмивка. Бъмбъгитата са безопасни за мебелите и стените. Може да си играете в цялата къща. Вижте как става това. Всяко Starleaf бъги е снабдено с подсилена предна броня за луда надпревара и със страхотен страничен сензор за удари. Когато ударите страничния сензор, шофьорът на бъгито изхвърча и играчът губи. Вие печелите! Вижте го на забавен кадър! Еха! После събирате всичко и започва втори рунд! Страхотно!
Всеки ден е едно и също. Дъщеря ми забива нос в таблета или телефона. Но откакто имаме Starlife Bump Buggy-та, всичко се промени. Вече си играем заедно. Обожаваме да си играем заедно. Идват и много деца от квартала, защото изкарваме бъгитата на двора. Много е забавно. Децата си правят какви ли не състезания и пада голям смях. Starlife Bump Buggy-тата станаха любимци на цялото семейство. Всички си играем с тях. Всеки път се заливаме от смях, когато шофьорчето изхвърчи. Много е весело. Моите калпазани, например, откакто имат бъгитата, си играят само с тях и не правят толкова били и се разбират много по-добре. Това превъзхожда електронните устройства, според мен. Блъскай бъгита свободно, при това съвсем изгодно. С нашата специална, ексклузивно ниска оферта, това става лесно. Позванете сега на телефон 02-437-3893 и поръчайте своите бъмп бъгита само за 89 лева. Комплектът включва две бързи и издържливи бъгита, червено и синьо, двама катапултиращи шофьори и две дистанционни управления с обхват до 20 метра. Ще имате повече място за игра. Подарете си часове забавни надпревари само за 89 лева. Бъмп бъгитата носят толкова радост, че са идеални и за подарък. Позванете сега на телефон 02-437-3893 и поръчайте своите Starlife Bump Buggy-та само за 89 лева. Комплектът включва две бъгита, двама катапултиращи шофьори и две дистанционни. Всичко това само за 89 лева. Разбрали сте правилно? Гарантирате си часове луди надпревари и гонки само за 89 лева. Купете няколко комплекта и целият квартал ще се включи в купона. Организирайте страхотни състезания у дома и зарадвайте мълчуганите с Starlife Bump Buggy-та. Децата ви не са се забавлявали истински до сега. Количествата ни са ограничени. Не чакайте! Позванете сега на 02-437-3893 или направете бърза поръчка на tvbutik.bg. Изпрати опонента си във въздуха и го направи на пух и прах. Купете Starlife Bump Buggy-та и от нашите магазини в София на булевард Христо Ботев 21, булевард Васил Левски 67, Мол Сердика и Дамол. В Пловдив на улица Христо Г. Данов 19 и във Варна на булевард Цар Освободител 39. Очакваме ви!